Това не е просто къща. Това е инвестиция в начинът ти на живот. Място, където децата ти ще растат в чиста и спокойна среда. Това е бутиков комплекс от къщи с морска панорама, с изцяло асфалтов достъп, непосредствено до автобусна спирка, детска площадка и природен парк. Това не е просто къща. Това е пространство, светлина, тишина и морски въздух. Къщите с площ до 275 квадратни метра, двор 609 квадрата, 2 паркоместа и възможност за зарядна станция за електромобили. Материали от висок клас, безкомпромисно строителство и окачена керамична фасада. 5 спални, всяка със собствена баня. Най-висок клас алуминиева дограма шоко, тронста купагет. Комплексът граничи с природен парк и съчетава в себе си близостта до морето с тишината и спокойствието. Представи си да се събуждаш с морския въздух всеки ден. Такива къщи са рядкост на имотния пазар. Ако търсиш дом със стойност във времето, това е той.